И така, здравейте хора, сега ще ви покажа как работи това с малкия лидер. То става много лесно. Това е, бях направил един клип, как да си призовете гигантски лидер. Това работи по същия начин, но само че ето тук тази стойност е по-малка. И така, на предишния лидер беше доста по-голямшка, тук е само 1000. И за това вижте какво се получава. Да, много малко лидерче, което излетя на някъде, не знам на къде. Не знам, тук става. А да, защото съм написал фейл. Ето. И се получава малко лидерче. И така, бие по всичко. И това е, няма какво толкова за обясняване, командата в описанието, както винаги. И така, чао!